Представям ви началото на един нов канал. А именно представям ви канала Girls World. Тук ще кажем всякакви видеа, свързани с някакви момичешки неща просто. Грим, влогове, да показвам ви какво съм си купила и така нататък. Като и дейли планери и така нататък. Днес ще ви показвам нещата, от които съм най-доволна като продукции и така нататък. Започваме с ето този лосьон за тяло, който е на Балея и е от DM и струваше 3,99. Лично да ви кажа, много хидратира и е много хубав. И на котката ми е интересно. Лично аз му давам 10 от 10 и ми върши уникална работа, така че този, когато го свърша, с 100% ще си взема още една опаковка. Продължавам с Superman Juicy Bomba, който ми е от Лили и струваше 5 лева или 4, нещо такова. Моя от Лили, не съм сигурна дали го казах. Който лично има съвсем лек цвят, който е много готин. Вкуса и мириса също са уникални. Все пак това е Juicy Bomb. Какво очаквате? Продължавам с ето този Lip Oil, който също е от серията на Супермен. Пак е от Лили и мисля, че беше 5 или 6 лева. Той не е с клетка. Клетка? Той не е с четка, ами е такъв, който се слага директно от самия гланс. Няма, нали, такава чечица. Следващото ми е този гел за вежди, който струваше 4 лева или 5, пак нещо от сорта и е от Лили. Харесва и лично му давам 10 от 10. И сега ще си дам мнението за ето тези два парфюма. Първият е този на Сабрина Карпентър, Ариана Гранде, който лично мирише много хубаво и е просто уникален. Моят е от Douglas, като другите парфюми на Ариана Гранде, които помирисах, не знам дали защото прекалено много парфюми имаше, които помирисах, Сол де Жанейро и така нататък, но просто миришаха на спирт. Мисля, че от това, че не съм стояла, нали, толкова време, за да го помириша, защото аз пръсках на ръката, докато когато вече се бях напръскала почти цялата ръка, не видях тези, които са лищенцата за пръскане. Защото бяха скрити по просто как да ви кажа, бяха между всички парфюми. Този е от Douglas в Стара Загора. Просто му давам 10 от 10 уникален. Продължаваме с ето този арабски парфюм. Ще го оставя да не взема да го щупя. Който също мирише много готино. И от някакъв магазин за арабски парфюми от Силистра до пазарчето. Мирише много сладко и мисля, че е перфектният парфюм за лято. Следващото е ето този вазелин, който ми е на Балея, който струваше 3 лева. Да, 3 лева. Просто уникален. Не, 2 лева да струваше, или 2 или 3 беше. Мирише уникално на лимон и ванилия и толкова много хидратира устните. И не е нужно като този вазелин да слагаш толкова много на пръстите, че да се сложиш на устните. Този просто си докосваш пръста и той потъва и си взема достатъчно. И текстурата му не е толкова мазна. Като на този, който просто е... Не коментирам. Лично според мен този е 10 от 10, а този е 3 от 10. И този има вкус на гума буквално. Мама, искаш ли вазелин? Не казах. Следващият ми фаворит е Nivea Soft. Като аз си взех малка разфасовка, просто защото исках да видя първо дали ще ми хареса и тогава да вземам по-голяма. Но буквално и малката разфасовка е огромна. Много добре хидратира и аз го взех, когато беше тази голямата промоция на Nivea Soft. Навсякъде бяха намалени и бяха избухнали в TikTok и заради това си го взех. Но на промоцията мисля, че се струваше 3-4 лева. А сега никаква идея колко струва тази малка разфасовка.
Следващото е ето този Juicy Bomb, който е от коледната серия и е с маршмелоу. Като не се чудете защо имам дупка на самия Juicy Bomb. На всички Juicy Bomb-ове имам дупки буквално. И сега ще ви кажа защо. Защото си правя ето такива, които са за гланцове, за Juicy Bomb-ове, като верещици. Мога да направя и отделно видео как ги правя. И също повдигаме темата и за Birthday Juicy Bomb. Ето тези двата лично са ми фаворити. Този Birthday Juicy Bomb забелязах нещо, което е много готино, а именно, че е много по-мазан от останалите и по-хидратира. Това просто уха е невероятно на маршмелоу, а това на торта. И финалното нещо, което е този спрей за коса, който е на L'Oreal. Много добре ми разресва косата, тъй като косата ви просто е някакъв пълен буламач сутрин. Това нещо е сутринта. Обаче си го представете заплетено и много заплетено. Ето това нещо на вашите екрани ми помага. Толкова, вече, че това ми е сигурно трета или четвърта бутилка, не съм сигурна, но просто съм много доволна от него.